на всички, които и тази вечер избраха да останат с нас. След като минахме през най-важното, работата на районно полицейско управление и районната служба за противопожарна и аварийна безопасност и отделихме време на дейността и живота в читалището, се спираме тази вечер на интервютата, срещите и анкетите, заснети от нашата камера за изтеклата година. Като начало ще започнем с интервютата, взети от наши съграждани, дали своя принос за икономическия, културния, стопанския и изобщо обществения живот на Гулянци. Но преди това искам да ви кажа, че точно тук бе взето първото ни интервю и точно тук бе излъчено нашето първо предаване. Намираме се в кабинета на секретаря на Народно читалище Петко Рачев Славейков, град Гулянци, госпожа Анета Атанасова. Здравей, Ани, би ли ни разказал накратко нещо за дейността на читалището? Тук сме подготвили 5 въпроса, ако можеш да ми отговориш. Как оценявате състоянието на своето читалище сега? Най-общо състоянието на читалището е добро. Разполагаме с добра материална база. Имаме самостоятелна библиотека, репетиционни, гримьорни, голям читалищен салон. Успяхме да запазим някои от старите колективи, създадохме и нови. Най-хубавото е, че се включват и нови млади хора и е много приятно да идват при нас. Тази година общината ни предостави 50 декара земя и с помощта на земеделската кооперация Зора засяхме с слънчоглед и след продажбата на слънчогледа си помогнахме финансово. Как работи настоятелството на читалището в момента? Настоятелството се състои от 9 човека. Председател е господин Борислав Кирилов. Проверителната комисия се състои от 3 човека. Събираме се редовно заседание и взаимно си помагаме и решаваме проблемите на читалището. При Народно читалище Петко Рачев Славейков, град Гулянци, е мястото, където жителите от града ни общуват с книгата, черпят знания, идеи и информация от нея. В зависимост от своите интереси и изисквания, всеки е добре дошъл в залите на библиотеката. Читалня за възрастни, детска читалня, заемна, отдел изкуство. Фонда на библиотеката е 17 648 тома литература. Годишно при нас се регистрират около 950 000 читатели, а раздадената литература е 13 000 тома. Библиотеката е и пръв помощник при провеждането на различни мероприятия с учениците от училището, в зависимост от бележити дати и събития. Ние, библиотечните работници, се стремим да задоволяваме изискванията и интересите на всички групи читатели от града ни. А ето и обещаното от нас интервю с нашата млада, но много талантлива изпълнителка на естрадна музика Емилия Дуцолова. Тя на 16 години и е Зодия Водолей. Еми, здравей, ще ни разкажеш ли кога и как за пръв път излезе на сцена? За пръв път излязох на сцена, когато бях в предучилищна възраст, на лагера в Голяма Желязна. След това започнах да пея в хора на училището, а малко след това се включих и в самодейния колектив на читалище Петко Рачев Славейков. Разкажи ни накратко по какъв случай бе поканена в град Червен бряг и как премина представянето ти там? Миналата година, заедно с колектива на читалището, гостувахме на коледна програма в Червен бряг. Бях много топло посрещната от публиката, а тази година бях специално поканена на благотворителен концерт в помощ на децата сираци, който се състоява в Младежкия дом. А мечтаеш ли в бъдеще за кариера на естраден изпълнител и какво би направила или правиш, за да го постигнеш? Да, мечтая за бъдеще за кариера на естраден изпълнител, но също така много харесвам биологията и смятам да следвам медицина. Господин Иванов, преди малко завърши конкурса и най-вече анкетата за избор на полицай на годината за РПУ Гулянци. Вие бяхте избран с
какво чувствате непосредствено след конкурса? Разбира се, като конкурс малко вълнение, но искам да изразя своята благодарност за огромното доверие към всички колеги, които са ми оказали, и същевременно да им пожелая в следващите години да станат също полицаи на годината и да не забравят никога, че се става с всички колеги, с целия състав, разбира се. Обслужвате град Гулянци. Какво бихте пожелали на всички жители на град Гулянци през 1999 година, най-вече в тази насока да не стават престъпления в Гулянци? Преди всичко бих пожелал на всички жители на град Гулянци да бъдат, освен взискателни към служителите, да бъдат малко взискателни към себе си, да бъдат по-наблюдателни и в съвместната ни работа, тъй като сме и гранична зона, и все-таки движението е по-голямо и ще нараства, разбира се, да постигнем по-добри резултати, защото ние работим съвместно с гражданите, както и с колегите си помежду си. Наближава. Освен интервюта, в предаването «Какво става» имахте възможност да гледате срещи и анкети, засягащи различни сфери от обществения живот. Уважаеми зрители, повод за тази кратка беседа са проблемите, които съм наблюдавал през време на моята практика, произлизащи от самолечението и своеволното спиране на лечението. Под самолечение ще разбираме приема на медикаменти, когато няма консултация с медицинско лице. Първият проблем, който буди тревоги и който дълги години го наблюдавам, това е самолечението с антибиотици. На практика се наблюдава, че пациентите прибягват до антибиотика своеволно, без да познават неговите качества. Първото качество, с което трябва да се запознати, е неговата трайност. Второто качество, дали е подходящ за дадено заболяване или не. Това може да го каже естествено медицинско лице. Не всяко заболяване се лекува с универсален антибиотик. Какво се наблюдава на практика? Голяма част от пациентите при прегледите споделят. По някакъв повод дигнали температура, получили някакви трескави симптоми и взели по един тетраолян или по един амопен и по този начин смятат, че са излекували заболяването. Какво следва от това? Микроорганизмите при неподходяща доза на антибиотик свикват с този антибиотик и при последващи приеми става неподходящ този антибиотик за провеждане на лечението. Трябва да се знае, че всяко заболяване изисква определено време за лечение. И не винаги изчезването на симптомите на едно заболяване означава, че трябва да бъде спиран един антибиотик. Различен е приема на антибиотици при една пневмония, например, и при едно бъбречно заболяване. Така, например, при едно бъбречно заболяване едно антибиотично лечение може да продължи месец, а може и повече. Зависи от неговите симптоми, които ще бъдат преценени от един лекар. А пневмонията също изисква едно продължително лечение, което пак лекар би трябвало да го прецени, за да не остане една дремеща пневмония, която да се повтори отново. Вирусните хепатити, или така наречените от народа жълтеници, са група инфекциозни заболявания, от които боледува само човека. Източник на инфекцията е също човека. В зависимост от причинителя вирус, те се делят на хепатит тип А, Б, С, Д и Е. Най-често срещаният е хепатит от тип А. Това е типична чревна инфекция.
Вирусът се отделя с изпражненията 2 седмици преди и 1 до 2 седмици след пожълтяването. Заразяването става през устата, чрез замърсена питейна вода или хранителни продукти. Това е болест на лошата хигиена, болест на мръсните ръце. Рискът от воден път на заразяване се увеличава при влошаване на нормалният режим на водоснабдяването, пречистването и обеззаразяването на отпадните води. При вирусният хепатит тип Б източник на инфекцията са болните и заразоносителите, носителите на така наречения положителен австралийски антиген. Предаването става по полов и контактно-битов път, по-рядко при преливане на кръв, плазма или чрез медицински инструментариум. Хепатит С се предава по механизмите на хепатит Б, а хепатитите Е и Д нямат епидемиологично разпространение в страната. Как започва заболяването? Най-често постепенно, с стомашно-чревни оплаквания, тяжест под лъжичката и дясното подребрие, безапетитие, повръщане. В други случаи началото е остро, грипоподобно, с висока температура, главоболие, обща отпадналост. По-рядко се наблюдават обриви по кожата или болки по ставите. Най-характерният симптом е пожълтяването на очите и кожата на болния, но в много случаи заболяването може да протече без жълтеница. Урината помътнява и придобива цвят на тъмна бира, а изпражненията се обезцветяват. Заболелите от вирусен хепатит се лекуват задължително в инфекциозна болница. Вирусният хепатит не е невинно заболяване. Голям процент болни от хепатит А, най-често децата, оздравяват напълно. Преболедувалите от хепатит Б и С са застрашени от редица усложнения – хроничен хепатит, чернодробна цироза или чернодробен рак. Как да се предпазим от вирусния хепатит? Първото и най-важно правило е добрата лична и обществена хигиена. Мийте редовно ръцете си. Ползвайте индивидуални прибори за бръснене, индивидуални четки за зъби. Избягвайте безразборните полови контакти или използвайте презервативи. Най-добрата профилактична мярка срещу хепатит Б е въведената у нас имунизация. Ваксината се прилага още в родилния дом на новороденото дете, а след това на първият и 6-тият месец. Това е най-сигурният начин да намалите риска вашето дете да заболее от тежко протичащия хепатит Б и да го предпазите от усложненията, оставащите цял живот. Нападенията на НАТО над сръбски обекти, вашето мнение по този въпрос? Би ли трябвало да се действа с по-мирни средства? Какво е вашето мнение? От хуманна гледна точка е редно да се погледне, защото все пак касае се за хора, да помислят да се направи някакъв компромис, да се отстъпи, да не гинат хората. Притеснява ли ви нещо заявлението на Елцин, че Русия няма да остави така нещата? До толкова мога да ме притеснява, колкото от хуманната гледна точка, която пак повтарям, че те имат за цел по един начин да се помогне, смисъл да се помогне да запазят живата сила, а не техниката, да се използва да излезе навръх. А как мислите, че трябва да реагира България и българското правителство в тези моменти? За сега, по принцип, като в живота си, всеки си мисли за собствената, както казват руснаци, шкура, и ние трябва да мислим за себе си. Трябва ли да взимаме страна в конфликта или трябва да спазваме неутралитета? Не знам, ако се върнем и се разровим в историята, не всеки е бил към нас така хуманен, всеки си е брал грижата за себе си. И това казах, първо трябва да се мисли как бихме постъпили ние, ако евентуално нас настъпат. И благодаря. Знае, че може би тук с това оръжие, което на Македония, да го изтълкуват по съвсем различен начин. Благодаря ви много. Нападенията на Съединените американски щати и съюзниците от НАТО над Сърбия, твоето мнение какво е? Би ли трябвало да се действа по-леко или това е правилният ход, който трябваше да се направи? Не знам дали е правилен, обаче това са чисто въпрос на интереси. Притеснява ли те нещо заявлението на Елцин и на китайските ръководители,
че няма да оставят така нещата. Притеснява ли те от гледна точка, че ние сме българи, сме тук между чука и наковалната? Притесняваме, естествено. Би ли трябвало да взимаме страна в тези конфликти или каква е по-правилното решение? Да спазваме неутралитет или да вземем страна? Много сложен въпрос. Ами, ако зависи от това безопасността на българина, каквото реши голямата глава. Искаш да кажеш, правителството трябва да вземе решение за това? Не би трябвало. Да оцени нещата в България как са в момента. Говоря от позицията на икономическото състояние. И по-нататък вече да видим. Но ако стане за благото на мира, ако е за благото на мира, трябва да се съобразят преди всичко това. Добре, благодаря ти. Ами, моето мнение по въпроса е, че не е необходимо да се пролива толкова много кръв в момента и необходимо е чрез мирни преговори, ако може да се избегне това. Опасяваш ли се от разрастване на кризата и по-точно от изявленията на руския президент Елцин, че Русия няма да остави така нещата и ако трябва ще отговори с оръжие? Предполагам, че на основата на мирни преговори това ще се избегне. Това също ме касае, поне тази година ме предстои излизане в Македония, също много се вълнувам. Но въпреки всичко не се отказвам от излизането си, като предполагам, че това ще се избегне. Мислиш ли, че при едно искане от съюзниците от НАТО да позволи България коридор през България, нашето правителство трябва да разреши такъв коридор? Мислиш ли, че това ще бъде едно правилно решение? Днеска президента Стоянов заяви, че България трябва да бъде ориентирана към НАТО преди всичко. Ами, нашите българи във всички войни не са били ориентирани, така че предполагам, че и в тази война също няма да бъдат ориентирани. Така че не мога да предположа какъв курс ще приеме нашето правителство в момента. Благодаря ти много. Да се върнем отново на интервютата и да обърнем внимание на гостите, посетили града ни за изтеклите месеци. Почти на всички от тях екипа на КТВ успя да зададе по няколко въпроса. Специално интервю за зрителите на кабелна телевизия Гулянци с мегазвездите на българския поп-фолк Льони и Екстра Нина. Добре дошли! Вие сте една от примите на българската поп-фолк сцена. Бихте ли ни казали кога и как направихте първите крачки? Ами, специално като поп-фолк звезда ли? Да. Това беше 86-та година с моя първи самостоятелен албум "Живот е мой". Да. Първи ми беше "Живот е мой" и една сборна продукция на Дим Чуделев се "Затвори очи" песента, която беше. Вашата по-малка сестра Цветелина сподели пред камерите на БНТ, че вие всичките 5 деца се занимавате с музика и пеене. Известни сте Льони, Цветелина и ти, а за останалите да кажеш нещо? Ами, аз ще дам думата по-късно на Льони, понеже тя ни е майка, тя да обясни. Мисля, че тя ще обясни по-добре от мен. Специално да отговори на този въпрос. Да ми кажеш нещо повече за себе си, освен музиката, какво друго те интересува и вълнува? Ами, аз преди всичко обичам да работя. Не само аз, но и всички мои колежки предпочитаме първо музиката и после всичко останало. Нямам предвид сериозните отношения семейни. Имам предвид другите неща, за да сме така в крак с времето и с модните тенденции. Всяка една трябва да работи непрекъснато и да пътува, за да добива по-сериозна популярност в страната ни. А имаш ли любимо твое парче? Ами, много любими парчета имам, но за всяка певица смятам, че всичките песни, които ги изпява, са любими. Сега, ако трябва да спомена някои от всички песни, естествено, че това е песента "Затвори очи".
принцип аз обичам повече да пея балади, защото всъщност отговарят на моята душевно равновесие някакси. Аз съм такъв човек, малко по-романтичен. Навярно си спомняте за предаванията в близко минало по Българска национална телевизия, Невада, Топ модел Зодиак и Фамилия Топ Шоу. В предаванията имаше една манекенка, а по-късно и водеща, която предизвикаше възхищение от зрителите със своята елегантност и лъчезарна усмивка. Навярно малко са и зрителите, които знаят, че Гала е тясно свързана с село Долновит. Гост на бар Сликра тази вечер е Гала. Гала, добър вечер. Добър вечер. Първият въпрос към тебе. Какво те свързва с Долновит? Много хора си мислят, че аз съм живяла и съм родена в Долновит. Не е така. Родена съм в Плевен и цял живот съм живяла там, но родителите ми се пенсионираха и се преместиха тук. Тук е родното място на баща ми, тук съм карала много летни ваканции, обичам това село и ми е удоволствие да идвам тук. Бихте ли казали нещо повече за вас? С какво се занимавате в момента? В момента или след периода Невада, който всички знаят? По-добре оттам да почна. Да. След Невада започнахме едно модно предаване, Топ модел Зодиак се казваше предаването. След него продължихме с Фамилия Топ Шоу. Това са предавания по канал 1 на Българска национална телевизия. Предполагам, че така хората ги знаят, дори да не са ги гледали много сериозно. В момента съм в една частна телевизия 7 дни. Надявам се скоро и нея да пуснете тук. И правим едно предаване Фамилия Топ Шоп, което е различно от предишното Фамилия Топ Шоу. Чисто рекламно предаване, всеки ден се дава по 2 пъти, сутрин и вечер. Това е. Семейна сте, имате дете, момче или момиче? Момиче имам, дъщеря. На кого носи името и как се казва? Казва се Мари. И носи името на моята майка, т.е. част от името. Майка ми е Маргарита, тя е Мари. Как стана така, че от Галя станахте Гала? И кой ви беше кръстник? Така, това е една доста дълга история. Гала в началото беше име, с което ме наричаха само най-близките ми приятели. Впоследствие стана така, че като Гала ме знаят всички, а Галя остана името за най-близките хора. Гала дойде от Дим Дуков, фризьора Дим Дуков, който ни правеше косите в Невада, с който се познаваме от така много преди Невада и който докато ни правеше още за първото предаване, познавайки ме си говорехме Гала така, Гала така, Гала така, кът си го чу и изненадващо за мен го пусна, излизайки на сцена, ме обяви като Гала. Добър ден! При нас днес е госпожа Кутева, главният художествен ръководител на ансамбъл Филип Кутев. Бихте ли ни казали кога и как започва кариерата на ансамбъл Филип Кутев? Нещо за вашата дейност? Започва 1951 година. Даже рождения му ден на 1 май. Тогава е обявен като начало на ансамбъла. Правих баща ми, композитор Филип Кутев, който събира един екип. Тогава от няколко души, от Маргарита Дикова, хореограф, Мария Кутева, филолог, фолклорист и още няколко души, като освен това той е работил с много приятели, художници, писатели, най-различни. Стечко Филия Бешков е бил непрекъснато на негова мар и така нататък. Много негови приятели са му помагали и са били някакси, как да кажа, те са били вътре в цялото това дело да се направи нещо такова, което да възпроизвежда на сцена фолклор.
Превъзходителство. Кажете ни защо църквата реши да върне старото лютово броене и празниците да се празнуват по нов стил. Да, благодаря ви първо за това време, което отделяте на църквата. От все сърце отечески и от името на всички свещеници, събрали се днес на свещеническа конференция тук при дядо наместника, благославям и зрителите, и християните, всички благочестиви люди, които мислят за църквата. Вашият въпрос е твърде уместен и добър, защото между многото брожения, които и по политически, и по икономически, и по исторически, и по какви ли не въпроси, се получава опит да се постави и църковен проблем. Той не съществува. Когато говорим за стар и нов календар, което е фактически гвоздият на вашият въпрос, ние трябва да знаем, че до 1916 година календарът е бил този, който е и сега, тъй нареченият нов календар. Фердинанд, знаеме, че той като самодържец тогава, като царен, доста е държал на своята воля. Той под влияние, а той е бил католик, знаете, въвежда, настоява много и въвежда другия стил, който ние сега наричаме тъй наречения стар календар, а фактически той е новият календар. Разликата е 13 дни. Така или иначе, важното е обаче да се молим както трябва. Ако отворим, например, една книга от старите книги, от старите минеи и така нататък, ако тук ги имаме, може да ги покажем на камерата, ще видим, че именно датите, които са по-старите книги, те отговарят точно на сегашните дати. Ето, например, нещо, което... Говорим на днешния ден на службата. Днескашния ден, например, това е правено далече средата на миналия век. Ето днескашния ден, това пише февруари месец. 11 пише. Отворете календарчето сегашното, сравнете тук и ще видите абсолютно едно и също. Се оказва, че днескашния календар е стария фактически, разбирате ли? Докато онова, което е било, е. Така че в международно отношение православно какво се получава? Значи Румънската църква, Руската църква, вече има и там брожение, но Руската, Сръбската и фактически това е част от Гръцката, те са по тъй наречения стар календар. Казвам така наречения стар календар. Докато Румънската църква, Българската църква, Гръцката църква, вече те са по пак тъй наречения нов календар. Но тази година, например, както и при други години, в Руската църква вече се получава едно напрежение и то особено сред интелигенцията, тъй като по този календар, който ние сега спазваме, 25-ти е Рождество Христово, както си е било от край време. Нова година си я посрещаме вече в радост, с спокойна трапеза, с молитви радостни и служби и така нататък. Да, а пък при положение, ако спазваме стария календар, ние трябва да сме в пост. И се получава една съблазън за самият християнин. Значи от една страна Отново сред нас е един от вашите любими фолк изпълнители. Да кажем добре дошъл на фолк звездата Мечо. Добре дошъл при нас. Ще ни кажеш ли от кога започна да се занимаваш с музика? От много малък бях на 14 години, когато започнах професионално да работя, да се занимавам с музика професионално. А това, че стана известен, попречи ли ти в личен план? Не ми попречи. Просто известността си идва от хората. Ти харесват песните, харесват тъкът. Това не може да попречи на даден човек да се промени.
трябва да си остане същи, какъвто се е бил. Това е. Към всички близки, познати, приятели и така нататък. Нещо повече за себе си, да ни кажеш какъв човек си. Каква зодия? Аз съм зодия Дева, това може да говори на всички. Много добър по душа човек. Обичам хората, уважавам всички хора. Преди малко приключи фолк партито в клуб Пандора с участието на фолк звездата Ники. И сега ето я тук при нас за всички зрители на кабелна телевизия Гулянци и по-специално за зрителите на предаването "Какво става?". Здравей, Ники, ще ни кажеш ли кога и как започна да се занимава с музика и по-специално с пеене? Здравейте на всички от кабелна телевизия Гулянци. Искам първо да кажа, че партито беше прекрасно в страхотната дискотека Пандора. Кога се занимавам с пеене, още от малка съм пропяла в детската градина. Наследила съм гласовите съдани от моя баща, който е много добър изпълнител на народни песни. След това в ученическите си години съм се занимавала с български фолклор. По-късно в школа за естрадни изпълнители съм усъвършенствала вокалното си пеене и тези два стила много ми помогнаха при създаването на моите песни в така появилия се нов жанр поп-фолк. А това първият албум ли е, който издаваш и какво много да очакваме още? Това е първият самостоятелен аудиоалбум, който записах януари 1998 година и беше на пазара през месец май. Новото участието ми в сборните аудиопродукции на музикална компания Magic Music. Януари месец тази година записах 2 нови песни за втория си самостоятелен албум. Сега април предстоят останалите записи на песните. Албумът ще излезе някъде през месец май и юни. А сега ще срещнем зрителите на кабелна телевизия град Гулянци с американското семейство Ridgeway, които изнесаха рождествен концерт тук на голянска сцена. Бихте ли ни представили вашето семейство? С удоволствие. Ние сме семейство Ridgeway. Аз се казвам Пол, моята съпруга е Джуди и нашите деца са тук. Най-големият е Андрю, той е на 16 години. Ще навърши 17 години другия месец. Захари, Захари на английски, е средният ни син, той е на 14 години. И най-малкият е Антони на английски. Той е на 10 години сега. А бихте ли ни казали с какво е свързана вашата мисия в България?
Нашата мисия е свързана с Баптистката църква. Ние сме от Баптистката църква в Щатите. Ние сме от най-голямата църква, най-големият клон на Баптистката църква в Щатите, Южни баптисти, които представят към 16 милиона души в Щатите, които са членове на църквата. Ние сме се представили тук да работим заедно с Българския баптистски съюз и да преподаваме музика и да обучаваме хората за хваление музика в църквите. Ние работим в Софийската църква. Аз дирижирам хор там и младежки хор. Моята съпруга Джуди дирижира детски хор и ние също съпровождаме групите. И имаме малък оркестър там с нашите деца и други, които свирят студени инструменти. И така изнасяме концерти из България в различни църкви. Имаме хора, които идват за уроци, за музика. И така подготвяме музика и групи. Гулянци не беше само сърдечен домакин, а се показа и като желан гост. Вижте накратко отразените от нас гостувания. Петък колектив от самодейци при Народно читалище Петко Рачев Славейков в Гулянци гостува в село Прес концертна програма. Програмата включваше изпълнение от концерта в град Корабия и бе приета радушно от публиката. фестивала взеха участие училищни самодейни колективи
от села и градове на Плевенска област. Представители на всички възрастови групи показаха творчески изпълнения от нашия фолклор и класика. На фестивала успешно се представиха и ученици от СОУ Христо Смирненски с художествен ръководител Евгений Лилов. Благодарим за съдействието на всички хора, взели участие в нашите предавания. Радваме се, че и тази вечер отделихте от времето си за нас. От мен довиждане! Любителите на спорта да ни очакват утре вечер, за да си припомнят излъчваните от нас спортни срещи. Това беше всичко. Чао!